Продължаваме разговора със световно известния Саура Кели, учител, лечител, ясновидец и мистик. Подробно за декември 2012 и за бъдещето на човечеството си говорим днес. Включете се и вие с мнение или въпрос на телефон 975-2575 или във Фейсбук на Откровено. Господин Ракели, как живеят другите духовни същества, с които контактувате? Имат ли подобен начин на живот? С какво се хранят? Имат ли деца, семейства? В момент, в който минете над определено ниво на вибрация, децата не се раждат по начина, по който се раждат тук на Земята. Да. Душите са един вид внесени, свързани в енергийно поле. Би било еквивалента на отробата. Но те не са зачевани по начина, по който ние разбираме зачеването. Душа от по-високо ниво на измерение проектира себе си в по-ниско измерение. И създава мини матрица на енергия, която много бързо се израства в това измерение. Над ниво 6 жените повече не носят детето по начина, по който е в по-ниските измерения. Душата един вид се материализира в тази реалност, в която иска. Разбирам, но явно и там има жени и мъже, разделение на половете. Има отношения до ниво 7 между мъже и жени. Така. Има свързване на енергийните полета, така наречено. Имало е филм, който е показан преди много години, който е наречен Какавида. Има сцена в този филм, в което две енергии се сливат. Подобно е на това. Разбирам. Наш зрител го пита какво се случва с хората, които правят зло на другите, нараняват ги и то съвсем целенасочено. Души, които са злонамерени, имат тенденция да остават в трето измерение на съзнание. Тоест тук. Докато техните души не се т.е. телата им не се разпаднат и те не умрат. И след смъртта те преминават към друго ниво. И след което те ще се реинкарнират на друга триизмерна планета. Но няма да бъде Земята. Защото Земята вече от сега нататъка ще приема само четвърто и пето ниво на души. Четвърто и пето измерение. За много дълго време Земята е позволявала на триизмерни души да се инкарнират тук. Но в момента това вече заплашва самото съществуване на планетата Земя. Така че сега триизмерните души трябва да отидат на друго място, с цел Земята да оцелее. Да чуем и зрител по темата. Здравейте. Добър ден, слушаме ви. Извинете, искам да попитам. Казахте, че преди Втората световна война, по време на студената война,
са слезли от седмо измерение души, които са се въплатили в физическо тяло. Считате ли, че учителя Бен Садуно е една такава душа? Благодаря ви за вашия въпрос. I am familiar with Peter Dunov. Аз съм запознат с Петър Дънов или Бен Садуно. Very wise soul. Много мъдра душа, Who brought through Christian mysticism, което е донесла християнски мистицизъм, as well as pan-eurythmy dance and other като разбира се и vehicles паневритмия, танцът паневритмия и други средства за просветление. And there have been many souls since then that have incarnated on earth. И е имало много други души, които след това са се инкарнирали на Земята, Specifically to bring forth higher teachings, специално за да доведат по-висшите учения, including what are now called indigo children включително и така наречените индиго деца, and crystal and rainbow и children. кристални, и деца на дъгата. And many of the young people today are И very много от wise младите teachers хора в момента са много мъдри учители, who have either come back to earth които from prior или са lifetimes се върнали на Земята от предишни животи, or have come to earth from higher dimensions или са дошли на Земята от по-високи измерения and директно other worlds, и други светове, specifically to help humanity. специално за да помогнат на човечеството. Чудесно е, че ги има тези хора. Нека да чуем и още един зрител. Здравейте! Здравейте! Искам да попитам вашия гост. Има ли връзка между сънищата на живите хора и починалите техни близки? Тоест, ако се сънува близък човек, който е починал, има ли връзка с това да се случи нещо в живота на живия човек? Да, разбрахме Съществува ли въпроса. такава връзка? Благодаря ви за вашия въпрос. Господин Ракели. There is communication between those who Има have комуникация passed между on тези, които са починали, and those who are living in this world. и тези, които живеят в този свят. It is possible to communicate with departed loved ones. Възможно е да се комуникира с любими хора, които са в другия You свят. can do so in meditation Можете да правите това в or in медитация the dream state. или в състоянието на сънуване. Many souls who have passed on will stay around the living souls on earth, Много от починалите души остават около живите на Земята. typically for a few months and sometimes Типично, up to a few обикновено years, за около няколко месеца, в някои случаи за няколко години, before they move on into their next. преди те да се придвижат към тяхното следващо място. So it is common for souls of departed loved ones to Така че receive е visitations. доста често срещано на души, които са си отишли от този свят, да се свързват с живите. And in many cases, the departed souls will come back to teach those that they И have много left често behind. душите, които са си заминали, ще се върнат обратно, за да научат на нещо тези, които са останали. Господин Ракели, душите на починалите ни близки, възможно ли да се върнат отново в нашето семейство? Например, наши родители да бъдат наши деца? Yes, many of the Да. departed loved ones Много от тези, които са си заминали, близки хора, могат да се реинкарнират into the same в family. същото семейство. And in fact, this has been quite common in И times всъщност past. това в минали времена е било много често срещано явление. But because of this shift that is taking place on Но December поради 21st, промяната, която се случва и ще се случи на 21 декември if they тази have година, not evolved to level 4 ако consciousness, тези души не са еволюирали до ниво 4 на they will generally съзнанието, not be able to come back to the earth. в основни линии няма да имат възможност да се върнат на Земята. So the program is changing. Така че програмата се променя. But if you are all fourth density family, Но ако цялото ви семейство от четвърта плътност, you may choose to come back into the same family. може да in изберете your да се next върнете life. в същото семейство в следващия си живот. Добре, нека да чуем и още един зрител. Здравейте! Здравейте! Във връзка с предния въпрос искам да попитам. Има поверие, че ако се тръгне подир починал човек, Да. носи ли това на живия човек някакво нещастие? Когато той ви се яви по някакъв начин в сън. Да. И покани живия да върви с него. Да, благодаря ви за въпроса.
Не съм сигурен, че разбрах. Дали, когато, например, по време на сън ни се яви наш близък, който е починал и ни покани да тръгнем с него, това е опасно. And calls us to go with him in a dream, is this dangerous? It is not necessarily dangerous. Не е задължително да е опасно. But it is important to be aware of the energy of those you are communicating with. Но е много важно да сте наясно с енергията на този, с който комуникирате. Because sometimes departed loved ones have a lot of unresolved negativity. Защото много често тези, които са си заминали, имат голямо количество неразрешена негативност. When souls come to me and ask me to connect with their departed relatives, когато, например, някои души дойдат и искат да се свържат с техните близки, I often relay messages to those who have asked. Често предавам съобщения, послания на тези, които са ме But I попитали, do not channel or bring the energy of their loved но не ones through my body. канализирам, в никакъв случай не канализирам или не предавам енергията на това същество през моето тяло, на тази душа. I only work directly with beings at certain levels of vibration. Работя директно само с същества от определено ниво на вибрация. That is for my safety. Това е за моята сигурност и безопасност. And there are many souls in the universe who will impersonate other souls. Има и много души в Вселената, които ще се представят за други души. So if someone says they are communicating with Jesus Christ, Затова, например, ако някой каже, че комуникират с Исус Христос, или Мухамед, или Буда, или Кришна, it does not necessarily mean that is who they are really in touch with. Не е сигурно дали те наистина са този, за който говорят, че се свързват. They may only be in touch with their own higher self. Може да се свързват с висшия си аз, Or they may be in touch with a negative being who wants to be или noticed. може и да се свързва с някакво негативно същество, което иска да бъде забелязано и им дава мисинформация. Как да различим, е любопитно да кажем, информацията от негативните същества и реалните такива, които наистина са тези, за които се представят, но нека преди това да чуем зрител, който ни очаква. Здравейте! Yes, that is a very important question. Момент само. Здравейте. Да. Hello. Добър ден, слушаме ви. Hi, can you hear me? Говорете на български, ако имате възможност, за да могат да разберат зрителите, или ако сте чужденец, ще те помоля да преведеш за нашите зрители. Go ahead, speak. Yes, I wonder where this man gets his authority from. Any nut can be on television and say anything that he wants to say. He has an audience here in Bulgaria. Why doesn't he just go back to America where he has no audience? You know, this is shameful. He talks about all these things. These are imaginary. че всеки от може да говори за такива неща и казва, защо не си отидете в Америка. И изглежда, че този индивид се чувства заплашен по отношение на това, което се споделя тук в студиото. Но бих искал да отговоря на въпроса, който е за различаването. Да. Това е много важно. За това да знаем как и с какво се свързваме и как да се предпазваме. Да. През 1989 година, когато Лия, моят водач, се свързи с мен, но минаха около 13 години преди аз да започна да предавам нейните послания на за публично достояние. И причината за това беше, че аз исках да съм наясно, да съм сигурен в себе си, така че аз един вид да не възпрепятствам ясното послание или да не предам нещо, което идва от моето собствено его. And so it is very important we learn to go within and learn who we are as human beings. Така че е много важно да се научим кои сме ние като човешки същества и какво идва отвътре от нас. To understand our own psychology, да разберем собствената си психология, our own emotions, собствените си емоции, and to be able to
discern within ourselves what is true И and what да is можем not. да разберем вътре в себе си какво е истина и какво не е. And there are ways to do that, very tangible, Има practical ways много to do that. ясни и практични начини, по които може да се направи това. And our bodies are communication mediums. Нашите тела са комуникационни медиуми. And often we can tell just by tuning into our own bodies И бихме могли да кажем едно нещо, дали е истина или не, като просто се whether something настроиме is useful and beneficial към for us тялото or си, not. за това дали нещо е полезно за нас или не е. The gentleman who just called in, for Господина, example, който, например, преди малко се обади, may decide that this information is not useful for him, може да реши, че примерно тази информация не е полезна за in него. which case he is free to go his way and Така find че something той е that is свободен more да върви по appropriate своя for him. път и да намери това, което е най-подходящо за него. Да. И още един зрител ни очаква. Здравейте. Здравейте. Искам да попитам, човек е триединство, дух, душа и тяло. Знаем, че след смъртта тялото или се покрепва, или се изгаря. Какво става с духа и душата? Тук на земята казахте, че душата ли остава или духа, който да речем помага на живите или е около живите? И друго, след нашата смърт може ли пак да бъдем с хората, които сме обичали? Благодаря ви за вашите въпроси. Yes, of course. Да, разбира се. There are many mediums and Има много медиуми и хора с психични способности, who all describe the process of leaving които the body описват процеса на напускане на човешкото тяло and entering into a bright light. и влизане в много силна светлина. And this is usually the case with souls. И това обикновено се случва с душите. And the realms of discarnate entities И светът, който обитават неинкарнираните същества, are what I call the lower, middle and upper astral. е това, което аз наричам нисък, среден и висок астрал. As well as the lower, middle and upper etheric, Също така ниския, средния и високия етер, which are a higher vibration than the astral. които са по-високо ниво на вибрация от астрала. And then you have the celestial realms above the И след etheric. това имате звездните или космическите светове над етера. And if you have departed loved ones and you leave your body, И ако, например, имате близки, които са починали и вие също напуснете тялото си, if those departed loved ones are in the same realm as the realm you go ако to, тези близки са в същото царство, в което и вие отивате, then you can have a reunion with и them. тогава може да се съберете отново. For example, if they go to Например, middle etheric plane after Ако death, отидат след смъртта си на средно етерно ниво and you go to middle etheric plane и вие after death, отидете на средно етерно ниво, you can be with them може да for бъдете с тях some degree of time до before you all известно време, move on to your докато next преминете към part of your soul следващото пътешествие на душата си. But you must be at similar states of Но consciousness. трябва да сте на едно и също ниво, на сходно ниво на съзнание. If you are more evolved or less Ако вие evolved than they сте are, по-развити, а те са по-ниско you развити, will not go to the same няма да place. отидете на едно и също място. Разбирам. И отново зрител, здравейте. Ало? Добър ден, слушаме ви. Добър ден. Благодаря на Създателя, че този господин е сред нас. Имам въпрос към него, който се отнася към така наречените кристални деца и децата индиго. Да. Наблюдавам тези деца, наблюдавам и родителите им. Родителите, някои от тях са на по-ниско ниво. Така. И става една страхотна война. Така. По-възрастният иска да наложи себе си. Детето обаче отстоява упорито себе си и започва един турмоз върху това дете. Те се чувстват толкова нещастни и като ги погледнеш в очите, такава мъка има в тия огромни мъдри очи. Какъв е съвета към родителите на тези деца? Разбрахме въпроса ви. Благодаря ви. И аз ви благодаря, господин Ракели. Това е много голям въпрос. Не знам дали ще имаме достатъчно време, за да съвсем така синтезирано да отговорим. Но искам да се обърна към родителите на такива деца
кристални when you деца. have children that are more evolved or Когато less имате evolved than the parents. Да, за случаите, когато имаме деца, които са по-силно развити или по-малко развити от родителите. Because you have karmic relationships. Защото имате кармични връзки. A karmic relationship is when souls come together to learn certain lessons. Кармичните връзки са тогава, когато душите се събират, за да изучат определени уроци. And in some cases the children come in to teach the parents. И в някои случаи децата идват, за да научат нещо на родителите си. And in some cases it is the other way around. И в някои случаи обратното. And so you have these highly evolved children. И от една страна вие имате тези високо развити деца. And they are coming into a world they do not understand. И идват в свят, който те не разбират. Many of these children do not know what war is. Много от тези деца нямат представа какво е това война. They do not understand human beings Те не killing one разбират another. как може хората да се избиват един друг. And they come in from a very high vibration. И те идват от много висока вибрация. Into a very harsh environment. В много груба среда. And their parents, even though they were enlightened enough to conceive these children. И техните родители, въпреки че са достатъчно просветлени, за да могат да заченат тези деца, may have a lot of psychological conflicts. Може да имат много психологични проблеми вътре в тях. And in addition to this, you have medical doctors giving the children antidepressants. И в същото време имаме лекарите, които дават на тези деца антидепресанти, например, и други лекарства. Trying to force these souls to fit into a corrupt system. Опитвайки се да приспособят тези души към една корумпирана система. An educational system designed to turn out Образователна workers система, която иска да превърне хората в работници and consumers. И консуматори. Rather than creative individuals. Отколкото в креативни създатели, индивиди. And this is a problem in both capitalist and communist countries. И това е проблем и в двете, комунистически и капиталистически So give them a drug to keep them obedient. Така че им дават лекарство, за да ги държат в подчинение. Which makes it worse, of course. Което, разбира се, го прави по-лошо положението. Нека да чуем и още един зрител. Здравейте. Точно така. Здравейте. Нашия свят е точно жертва на капиталистическите и социалистическите методи на икономика и на развитие и затова тази дата 2012 ще бъде, може би, прелом към започване на работене за хората и по правилен начин. Но още един въпрос. Да. Светец, думата светец, която понякога в църквата виждаме, че умишлено се създава това понятие, като му се търси на даден починал или папа, или да е извършил чудо. Да. Но ореола и аурата, която е наистина понякога осветена, има ли такова нещо и как вижда по този въпрос? Благодаря. Добре, благодаря ви за въпрос. Също ви помоля господин Ракели накратичко, защото времето ни притиска. Това са много въпроси, които се задават. Но нека да отговорим на въпроса за религията, което е много важен. Да. Да, преди това да кажа, аурата и чакрите са напълно реални в етерните светове и също така можете да се свързвате с ангели и архангели чрез ясно виждане и много различни други същества от звездните светове. Но основните религии на света съдържат да, имат малки частици истина в религията. И същевременно около тези малки частички истина има много корупция и заблуда. Като, например, внасянето на чувство за вина, и привличайки и говорейки на неща за основателите на религията, които не са истина. Например, християни, които вярват във войната.
Като определено Христос казва да обичаш своите врагове. Или пророкът Мохамед, който е говорил за световен мир. И имаме същевременно екстремисти, ислямисти, които вярват във войната. Така че всъщност религиите са разделили хората между им. Защото свещениците и министрите дават всичко това от своето его, а не от ученията на Създателя. Да. И да чуем последен зрител за днес. Накратичко ще ви помоля, здравейте. Здравейте. Бих искала да попитам, здравейте. Обратният въпрос, който беше зададен преди малко. Ако родителите са на по-високо духовно ниво, а децата са на по-ниско духовно ниво, т.е. ако децата са по-свързани, по-прилепнали към материалните претенции, а родителите са по-духовни, тогава как става? Комуникацията е много трудна и общуването е много трудно, защото разбираме ви. Благодаря ви за въпроса. Да. Господин Ракели? Много често в отношенията между родители и деца имате кармични договори, където душите ще дойдат и ще разменят ролите си. Например, детето е било родителя в минал живот и обратно родителя е бил дете. И понякога едната от тези две души еволюира по-високо от другата, но другата иска да навакса и може да се инкарнира в семейство с много мъдър родител, защото те искат да израснат духовно. Но много често са хванати от обществото, от негативното програмиране на обществото. И може би, примерно, прекарат цялото си време на компютърни игри, вместо да израстват вътрешно и духовно. Или пък нуждата им да бъдат прияти от другите деца е по-голяма, отколкото това да еволюират вътрешно. Или пък са програмирани от училищата, за да вярват в определени неща. Така че има много причини, поради които това може да се случи. Много ви благодаря за всичките тези интересни отговори, които давате. За съжаление, останаха много незададени въпроси. Надявам се, че ще имате възможност отново да ни гостувате до 27-ми. Благодаря на всички вас за вашето гостуване. Това беше всичко в Откровенно за днес. Гледайте ни утре точно в 11. Какви промени предстоят в стандартите за лечение на наркозависими? Защо все още у нас те са най-дискриминираните болни? Кое ни отдалечава от световните и европейските стандарти и колко клиники за терапия на зависимости ще оцелеят след промените? И още, кой ще може да бъде лекуван с новия медикамент, разрешен в България, и защо той е по-добър от добре познатия метадон? В рубриката Вместо хапче ще говорим за една друга тежка зависимост – тютюнопушенето, и за болестта на пушачите – хроничната обструктивна белодробна болест. Очакваме и вашите истории на електронната ни поща откровено@bbt.tv или във Фейсбук. Не пропускайте обедната емисия новини с Яна Моисеева. Аз ви желая приятен ден!